Момичета, като си дойда в България, винаги откривам невероятни нови продукти и тук нещата се развиват с светкавична скорост. Това е един страхотен уред, който много харесвам и с който се прави лимфен дренаж. Открих тази марка, Kama Yoga се казва, правят божествени масла с невероятни аромати. Това специално е за коса. В него има ибискус, който просто ме разтопява. Обожавам тези аромати. Това е 2 в 1. Терапия за коса и терапия за моите нерви. Ароматерапия невероятно е в банята. Такъв аромат, просто искам да го изям. Kama Yoga, така релаксиращо звучи. Този продукт е за лицето. Аз ще си правя фейс йога с това уредче и с маслото. Това масло е избелващо и има есенция от шипковото масло, прави кожата невероятна. Така че го препоръчвам. Сега да видим аромата. Този също е убийствен. Разтопяващ, наистина разтопяващ. Нямам търпение да си направя масаж на лицето. Препоръчвам ги тези масла, защото знам, че ще има невероятен ефект. Ще ми избели кожата и ще се чувствам прекрасно.